Машини, добро утро, добро утро! Дон Кики остана в студиото, тъй като има много задачки, затова аз днес ще ви поведа към поредния влог, който е свързан с отварянето на G-Play Station в Пловдив. Часа е 8:22, аз тук що съм оставил моите сладури на училище, вече съм готов да тръгна към Пловдив. Малко по-късно ще ви покажа с какво пътувам в багажника. Когато човек отива някъде, трябва да носи армагани, трябва да носи нещо гейминг, защото G-Play Station ще е за вас, геймерите. 8:23 обикновено винаги пускам стрим. Сега съм го нагласил, стрима се казва към Пловдив, още малко и G-Play Station отваря врати. Обръщам веднага камерата, само секунда, обърни се, да. Ето виждате и името G-Play Station отваря врати. Цъкам Go Live. И вече видите, че хората си пишат, те не издържат. Те не издържат, хората си пишат, защото те са свикнали всяка сутрин по радио Дом Брутар да имат гарантирано добро настроение. Не знаят, че влизат в момента в влога, но когато им кажа, гледайте сега. Машини, добро утро, в момента записвам за поредния влог за G-Play Station. Искам да видя сърца в чата, дами и господа. Моля за сърца в чата сега. Да видим дали ще призовем. Ето, почва Пепеча, казармата раздава. О, ес. Ето, виждате за какво става дума. 8:24, хората не спят. Така че става добра емоция и то е старт на деня. Започваме пътуването към G-Play Station Пловдив сега. Опа! Нашето място, знаете, винаги когато пътувам за Пловдив, спираме като вземам си едно кафенце, отпивам. И преди да продължим, трябва да направим проверка. Да видим дали онова място, което е много мръсно, хората са го почистили от еко и сетили, че ние пускаме видео от време на време. Обръщаме в момента. Какво да ви кажа? Или има много листа, или аз виждам и много буклуци, но според мен никой нищо не е правил. Кога ли ще се тия хора да си изчистят, не знам. Така иначе обаче, какво ни предстои в днешния ден, искам да ви разкажа. Пътувам до Пловдив, защото днес трябва да измислим вече така наречената планограма. Тоест трябва да решим всеки един продукт, който ще покажем в G-Play Station, къде и как ще бъде позициониран. Разбира се, че имаме основна схема, обидето като един пъзел. Имаме рамката, но днес ще трябва детайлно да определим кое къде ще стои, за да може когато вече започнем да зареждаме, което е съвсем скоро, нещата да бъдат по най-добрия начин. Мебелите машини, специални поздрави за Дабарас и за неговия екип, които според мен са справили божествено, тъй като вече видях снимки, са специално измислени и направени спрямо това какъв тип продукт ще слагаме. Тоест, там където са флашки, там където са SSD-та, там където са дънни платки, където са видеокарти и нашите специални зони за гейминг периферия, където, разбира се, ние ще се партнираме с най-добрите марки. Вградени осветление, RGB и какви ли не лудници. Просто нямам търпение да ви покажа. И за да е ясно, чакайте малко само, че G-Play Station ще е много яко нещо. Искам да ви покажа само какво носа в моят багажник. Нещо, което ще е именно в G-Play Station, нещо, което обзето и с идеята всеки, който иска да дойде, да пробва, да разсъка, да се изкефи, да има възможност определен тип продукти да бъдат пробвани. Дами и господа, обръщам ви в момента да видите за какво става дума. Оп! О-о-о! Това PlayStation с FIFA ли е, бе, човече? Няма да го изваря хубаво. Така. Добър ден. SteelSeries Arena 3. Точно така. А така. Mortal Kombat с pre-order контент ли е това? Още един геймпад, освен този. А какво ли се крие в кашлона на SteelSeries? Много въпроси.
много въпроси, много неща. Спокойно, ще отговорим. Ще отговорим съвсем скоро, а сега газ към Пловдив Майна. Дами и господа, намирам се пред G-Play Station. Все още ще запазя адреса в тайна. Съвсем скоро ще го разберете така или иначе. Вижте как ме посрещат Дабарас и компания, които действат нашите мебели. Всичко предето, което можехме да вземем от хора, които са от нашето общество, съм го направил, за което им безкрайно им благодаря. Вижте, сега обръщам. Вижте с какво ме посрещат. А? Хора го. Ето. Синето е синьо. Аз казах, че е добре, ама е много добре. Отличен. Фантастично, брилянтно. Прекрасно. Прекрасно. Манджорнаре. Да. Така че ето зад това гише, общо взето, което ще бъде на месец малко по-късно, ще бъдат нашите експерти. Експерти, как се казва. А тук вече все още е работно доста. Това е интересното. Все още е работно. Това е една машина, която сигурно ще ми стреже пръста, ако мина през нея. Затова няма да минавам. Тук вече виждате стилажите, на които ще бъдат окачени няколко бранда, геймърска периферия. HyperX, Logitech, SteelSeries, Buddy и U-Rage. Сигурност няма да има цигари. Това е положението. От тази страна обръщам. Вече виждате, тук ще има бързооборотни, така наречени продукти, флашки, карти, SD-та, NVMe-та и всякакви такива неща, които в момента са доста динамични цени. Вижте какво приятно плотче. Тук ще има лаптопи, човек ще може да седне и да поразцъка. Тук ще ни е мястото, на което така може да има някакви митингридове, да идват някакви хора от G-Play тук от време на време. В момента ни липсват стилажите, които пък ще ни бъдат всички кабели, разклонители и така нататък. Едно бирце се появи, 65-инчови телевизори и защо? Поре да кажа, страшен скандал ще е положението. Ето видите от тук. За какво става дума, има още рафтове да се сложат. Има си още работа, но няма как. Сега обаче идва най-важното за мен време. Сядам заедно с моите колеги и започваме да мислим детайлно вече планограмата, кое как ще позиционираме. Защото искам следващото видео, което направим, вече да видите на финалната права и в следващото видео ще обявя и реално да. Но до тогава чакайте да видим като станачки мебели какво ще стане. Минава 4 часа, а се очертава да е дълъг петък. Но не с нещо така танцово, ами просто защото продължаваме да редим ред след щан нещата. Ето сега ще покажа господин Вълчо, който в момента какво прави? Преправяме един контакт. Преправя контакт. Ще трябва да се обрежи. Да, прави го контакта малко по-късичък, вижте колко нежно работи той. Като един истински забар. Тук вече започваме да скриваме тези прекрасни кръчка, на които стоят рафтовете. Вижте колко готино сме направили така с куката, да може да влезе, чая да взема една кука. А, ето тук се вижда. Ето тук в момента сме взели някаква мишка просто за да покажем тества. Спокойно, няма такива мишки при нас, спокойно. И такива шоки. Просто сме взели да тестваме, тук се вижда как може да се мести наляво надясно. Нали? Вижте вече запали, ето тук където в момента сме си го направили работна масичка. Вижте какво готино сме си направили, оп, USB Type-C, отвътре да излизат, 30 вата, to have, лекичко така да има. И ето вижте за тези осветления, за които ви говорех, тук са в бял цвят. Така сме ги направили, тъй като тук ще има най-различни марки. А тук този много така интересно изглеждащ така раф шкаф. Тук ще бъдат много, много мърчендайз неща. Много яко ще стане. А пък тук, където в момента липсват нещата, ще има бирце. И отгоре е един телевизор и направо нещата стават мръсен скандал. А пък тук, внимателно да не ударим господин Петко се има етапи. А пък тук ще стоят мострите на нещата, които ще може да използвате. Вижте къде има ключа. И така.
Така че явно денес ще е дълъг. Правим едно леко включване. Направихме и продължаваме. Дами и господа, часа отива към 8. Аз съм още тук. Но нещата започват да изглеждат скандално. Вградено RGB. Отгоре пак казвам, ще има на магнит много приятни слогани на брандове. Един цвят зелен, който няма да го има със сигурност. Но просто в момента са на Rainbow ефект. И виждате нашия кът за периферия. 5 бранда ще бъдат там. Господин Толев, вече го забравяха от краката. Тук искам да видите G-Play щанда. Искам да видите отвънка само как се вижда. Само искам да видите отвънка. Ще изляза. Изляза, гледайте коста. Гледайте коста. А? Ева, майко! Я гледайте, а? А? Вечерни молитви с G-Play. Вижте, чиста работа. Ето, да не го мисля. Я гледайте вътре. А, не бе. Дискотека. Гледайте коста. А? Дискотека. Няма. Правим ги нещата както трябва. Това е положението. Това е положението, дами и господа. Продължаваме да бачкаме. Добър вечер. Добър вечер. 9:20. Готови сме. Днес което трябва да бъде свършено. Видяхте преди малко като визия. Е готово. Предстои интересна седмица. И след това вече спокойно мога да кажа, че ако всичко е наред, края на месец октомври очаквайте нещо да се случи. Много приятно. Много труд и с много желание на първо място. Така че следете канала на G-Play, G-Play TV, който иска може да ме седи и мене. Аз постоянно обзето така коментирам какво се случва, защото цялата идея е, че наистина искаме да направим нещо абсолютно феноменално. И много се радвам, че именно това ще е в град Пловдив. Така че машини, хубава вечер от мене, да мачкате здраво и до скоро. Чао!